Добър ден! Тук приготвяме картофите за Великден. Много са хубави. Пресни от реката, мити, трепач. Белени. Белени, готови направо за фурна. Я да покажа, ето. Да покажа, покажи. Жълти лимончета са. Гъсти, вкусни, сладки. Само за агнета. Да си качат агнетата с картоф. Пресен от реката, специално. Река Марица. Завърти малко. Завърти към мен. Ето и момчетата. Ето от реката. Чиста е. Кажи, че е чиста. Вижте какво е. Минерална вода. Изворна. Минерална вода. Шефката само мълчи. Кажи сега. Да мълчиш, отколкото да говориш. Ще грешиш. Няма имитации. Вижте какво е. Сипва се от минералната вода. Съкупи картофа и става нормала. Сега си зал. Аз си вече Мякер.